са от тази група на ефективните микроорганизми. Или това е защо са в група, защото те са самодостатъчни. Те могат да се развиват сами. Към тези могат да бъдат съвместно култивирани, без да си пречат. Това, което ако ги поставим в почвата, те са устойчиви и ще живеят по този начин, защото това, което имат нужда едните, по някакъв начин другите им го дават. Към тези микроорганизми могат да се прибавят и много други микроорганизми, които имат полезни свойства и които не пречат на другите. И вече има разработени много такива препарати, които съдържат най-различни микроорганизми, като тюрмицети, плесени гъби, други бактерии и така нататък. Но основните участници в тази група на ефективните микроорганизми са тези три групи. Фосфотрофни бактерии, млечно-кисели бактерии и дрожди. Дрожди имате предвид, че дрожди сахаромици са тези, които са като хлебна мая, пивна мая, винена мая, горе-долу тази група, така че напълно безвредни микроорганизми. За сега тази технология е по-скоро разпространена в азиатските страни. Даже има национални програми по ефективни микроорганизми, включително много се развиват. При нас е малко по-неприятна. Начинът на земеделие при тях малко повече прилича на по-малките ферми при нас или домашното отглеждане на растения, така че ако земеделно отглеждане на растения не са подходящи, за по-малки ферми са напълно подходящи и могат да бъдат използвани. Казах ви вече, че те могат да се ползват не само като средство за подобряване състоянието на растенията и почвата, могат да се ползват и за обезмерисяване на въобще отглеждане на животни, защото превръщат неприятно мирищите съединения, които се отделят, в такива, които нямат неприятна миризма. Другата група голяма микроорганизми, които се използват, това са тези, които са за растителната защита, само че за тях в момента нямаме никакво време и това ще правим полезните микроорганизми, само за тези, които помагат на растенията и почвата да се хранят растенията, а не да ги защитават от вредни. Благодаря за вниманието. Предлагам само докато сменим лекторите, само това да ни е почивката. Да не са... Или искате да направим почивка? Не. Добре.